Винаги скулистият профил е по-привлекателен. Обърнатият триъгълник надолу е белег за състаряване. Обърнатият триъгълник нагоре е белег за младо хубаво лице. С добре изразени скули, без увисване на платизмата. Така че логично е всеки да иска да изглежда добре и да има едни високи, хубаво подчертани скули. В зависимост от това колко е изразен проблема, се избира и подходящата методика. Липопластика, липоскулптура със собствена масна тъкан, една много желана от пациентите интервенция, поради две причини. Първото, което е имплантираният материал е собствена. Автотрансплантация на собствена масна тъкан. След преработката на масната тъкан, тя се инжектира през един много малък разрез, който е скрит в областта на окосмената част на главата, с тънка игла, моделира се скулата и интервенцията завършва. Носи се еластична превръзка за 2 дни, след което тя се маха, оттока спада за около 4-5 до 7 дни. Оголемяването на скулите с хиалуронова киселина е една много по-лесна интервенция, манипулация може да се каже. Не е нужно да се постъпва в болница, да се извършва в операционна. Може да се направи и в амбулаторни условия. Поставя се точно над периостиума, точно над костната подложка на скулата. Дълбоко подкожно, за да няма причина за разместване, за да няма усложнение. Безболезнено като интервенция, бързо възстановяване, някъде 2 до 3 дни има отток. Това трябва да го имат предвид нашите зрители и зрителки, защото ако искат да се представят на едно парти или някакъв ивент, трябва да отидат при своя пластичен хирург седмица преди това. Третия способ за оголемяване на скулите е пак оперативен, при който използват импланти, така наречените мепорексови импланти от синтетичен материал, който е напълно съвместим с човешкият организъм. Няма начин да бъде отхвърлен този имплант. От същият материал се използват импланти, се правят импланти за брадичка. Разрез от вътрешната страна на бокалната лигавица, с пълна анестезия се прави, различни големини, различна дължина, в зависимост от това каква е формата на лицето, какви са нуждите. Възстановяването е малко по-дълго, някъде около 7 до 10 дни. Конци не се махат, те са абсорбируеми, шелове не се виждат, всичко е скрито и се извършва през бокалната лигавица, през лигавицата на бузата от вътрешната страна на устната кухина. Имплантите, които се поставят за оголемяване на скулите, не е нужно да бъдат подменени. Те са с доживотна гаранция, не се абсорбират, не се променя тяхната форма, те са от твърд, подобен на тефлонен материал, който не се резорбира и нямат нужда от промяна.